Хей, здравейте на всички, аз съм Минко от Хваление както на небето, хвалител съм и свиря на пияно. И днес искам да ви науча как да свирите една от песните от вторият ни авторски албум, песента Да Паше. Днес ще се опитам да ви науча как да я свирите на пияно. А ако има желаящи, в коментарите може да пишете и на китара да ви науча как да я свирите. Така че, хайде с мен да се научим как да свириме тази песен. Акордите са много лесни и първият основен акорд, с който започва песента, е ла минор. Това между тези две черни е до. И започваме да борим нагоре. До, ре, ми, фа, со, ла. Намираме ла и това е ла минор. Песента започва от ла минор и продължава. Първи куплет ла минор, това е ми минор, това е сол мажор и фа мажор. След като изсвирим два пъти тези акорди, завършваме на ла минор. Хайде, нека да изсвирим веднъж, за да видите ясно примерът и как точно се свири и пее. Месиньом джувдо те ваздав тоала акана гиляба месиньом торо месиньом джувдо те ваздав тоала акана гиляба месиньом торо месиньом торо. Както видяхте, това беше първи куплет и е много лесно и много... Дори ако се научите тези 4 акорда на първия куплет, вие ще може да свирите и различни песни. Не е само тази песен, но и много други песни. Така че акордите са много хубави, много лесни за свирене и много добре звучат. Така че акордите са ла, ми, сол, фа. Това е първи куплет и завършваме на ла. Нека да продължим към припева. Да паше фа, да паше сол, да паше ла, пашал туте ми, туда ме ре минор, туда ме ми мажор и завършваме на ла. Дуйджене. Акордите са ла, акордите са фа, сол, ла и ми. Ре минор, ми мажор, ла минор. Хей, надявам се да сте научили куплета и припева как се свирят. Акорд по акорд ви показах и наистина се надявам да съм бил полезен, но сега преди да премираме към финалната част, а именно да изсвирим цялата песен от начало до край заедно с песента, ще помоля всеки един да се абонира и да сподели този клип, за да може да достигнем до повече хора и този канал да се разпространи. Ако наистина ви помогна този клип да я свирите и ви хареса, може да го споделите и да се абонирате. Така че нека да скочиме сега последната част, а именно да изсвириме песента, цялата песен, акорд по акорд, заедно с песента. Разбира се, тук може да добавите неща, които на вас ви харесват и са по ваш вкус. Много е важно тук да се върнем на ла минор.
Сега отново минаваме акордите Фа мажор, Сол мажор, Ла минор преди вторият куплет. Отново припева, отново същите акорди. Разбира се, на едно място свирих Фа мажор, за да ви покажа, че може да свирите и Фа мажор вместо Ре минор, но оригиналът е Ре минор. За завършек отново свирите акордите Фа мажор, Сол мажор, Ла минор, минавате ги няколко пъти, просто за завършек на песента. Надявам се това видео да е било полезно и наистина тези, които са искали да се научат тази песен, да се научат чрез този клип. Ако някой иска да я научи на китара, да се научи да я свири на китара, нека пише в коментарите китара и аз ще направя клип, в който ще науча всеки един да я свири на китара. Благославям ви, ако съм бил полезен, може да се абонирате, да споделите този клип. И не забравяйте да го изпратите на някой, който свири пиано. Благословен ви!